Здравейте! Ние сме на брега на морето и макар че не сме в Бургас, днес смятаме да готвим миди по-бургаски. Ей така, тук навън в градината. Имаме страхотни черноморски миди, които са супер пресни, имаме много подправки и разбира се ориз. Ние сме без рукола и започваме. За да сготвите тази рецепта ще ви трябва приблизително около 50 мл олио. Слагаме го в една дълбока тенджера и когато леко се загрее, добавяме една глава нарязан лук. След това добавяме един накуцан морков, 2-3 скелетки чесън нарязани на едро, за да не се изгубят в ястието. Задушете лука и моркова, докато лука стане прозрачен, на морковата леко омекне и добавете една препълнена чаша предварително измит ориз. И сега ще го запържим, докато и той не стане леко прозрачен. Разбърквайте, за да не залепва. Добавете една пълна чаша вино и оберете, ако дъното ви е залепнало. И добавете един по-голям нарязан домат. Може да не го режете много наситно, за да се вижда в ястието. Целта ни е да го направим максимално късо. След това добавям половината количество дивисил, което съм приготвила. Това е горе-долу половин връзка. 2-3 стръка дивисил. 2 пъти количество вода на количеството ориз, което сложих. Няма да слагаме много сол, ще го питаме, защото мидите също пускат малко солена вода, те са черноморски. Половин чайна лъжичка сол на този етап е добре, както и половин чайна лъжичка черен пипер. Сега ще го оставим за 15-20 минути да се задуши и да се набъбне добре. Докато риза се задушава, вземете една по-дълбока тенджера, сложете в нея една чайна чаша вода, добавете една чайна лъжица сол и когато водата заври, добавете половината миди. Аз ще използвам за тази рецепта около килограм и половина миди. По-голямата част ще ги почистя от черупките, а една част ще ги оставя с черупките, за да стане по-красиво и по-атрактивно нашето ястие. Мидите са много добре предварително почистени, измити са с четка. И ето как ги разделих. Това количество ще оставя за черупки, а това количество сега ще ги оставя да се отворят на силен котлон, на силен огън. Това се случва за около 5-6 минути. Не ги варя много, само просто колкото да се отворят, защото след това ще имат допълнителна термична обработка. Сега ще ги изчакаме леко да изтинат и ще ги почистиме и ще отделиме ядките. Но междувременно от тях се отделил много вкусен сок, който аз прецеждам в една купичка. Прецеждам го, защото е възможно да има пясък или нещо друго с някаква по-финна цетка. И ще добавя част от този бульон към ориза, който в момента мидения бульон, към ориза, който в момента варя. Когато водата напуши напълно изври и оризът е готов, добавете обелените миди, т.е. добавете мидите с черупки, разбъркайте и похлюпете с един капак, за да могат да се отворят вътре в самият ориз. Добавете почистените предварително миди, още една щедра щипка дивисил. Разбъркайте много добре цялото ястие. Затворете го с един капак и го оставете още 10 минути без огън да поеме всичките прекрасни сокове, които се отделиха от мидите, виното. Просто го оставете на страна на изключен котлон. След като се задушат добре мидите, те изглеждат ето по този начин. И сега ще ги сервираме в едно плато. Оризът е с консистенция на ризото. Имаме страшно много подправки, изключително вкусно миришещите пресни миди. Отгоре ще полися малко пресен копър и ще добавим няколко резена лимон. Както видяхте, тази бургаска рецепта се приготвя много бързо. Всъщност, аз не знам дали мидите по-бургаски всъщност са ги измислили в Бургас. Ако ви имате информация по този въпрос, напишете ми обязателно долу. Това всъщност са миди с изключително много подправки, с малко зеленчуци и с ориз. За лятото това е една просто чудесна рецепта. Надяваме се това видео да ви е харесало. Ако това е така, не забравяйте да се подпишете на нашия канал. Ние сме без рукола. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!